Вълната е била разпределена между шофьора на автобуса и част от пътниците. А сега Чакай да видя, аз какво правиш ти там? Чета. Отвори си чекмеджето му и падна лъжицата там и тя се чуди си какво да прави. Падна и лъжицата там и виж сега какво прави. Не можеш да ме баба. Не го ли стига? Ето, заповядай. Жаклинка! Френският съд потвърди днес иска на Сесилия Саркози да бъде забранена една от трите нови книги за личния живот. Авторката, политическа журналистка, цитира не до там приятни изказвания за френския президент Никола Саркози, направени според него в бившата му. Жаклинче! Сесилия от Анатом, бившата първа дама, изследвана да описва Никола Саркози като жена и човек, който